Сега аз не знам защо ви казвам, че трябва да гласувате за Гари Джонсън, защото почти никой от вас няма да има право да гласува на тези избори, така или иначе. Но естественият въпрос е, след като казвам, че хората трябва да гласуват за Гари Джонсън, защо просто да не стискат палци за Гари Джонсън и за кого гласуват за него? И отговорът е, че трябва да стискат палци, естествено. Просто реалистично няма особено големи шансове точно на тези избори да имаме някакво отклонение от статуквото на двупартийната система. Сега, аз лично имам някакви критики към Гари Джонсън, то те са доста сериозни. Според мен въобще не се възползва по най-добрия начин от създалата се ситуация, а тя наистина е много добра. Има двама кандидати, които са може би най-поляризиращите в историята на американските избори. И той... Значи, това, което той правеше през цялото време е да се буквално да се моли на медиите да го отразяват и да се моли на полстерите да го включват в анкетите. Вместо това, нали, Бърни Сандърс, например, това, което той направи, е започвайки от нищото, си събра пари и си събра популярност, нямаше никакъв name recognition, даже според мен Гари Джонсън имаше по-добър name recognition от самото начало. Никаква игра с социалните медии. Значи той си направи един YouTube канал преди 2 години, в който в момента има сигурно 20-30 видеота, повечето от които са от последните месеци половина-два. Това просто е много слабо според мен. И те са някакви едноминутни клипчета, в които казва такива стандартни неща, които не са интересни. Има хора, които за една година само си създават канали, никой не ги знае и събират по 50 000 сабскрайбъра от нищото. Спокойно може да го направи, ако той самия няма талант да прави качествени клипчета, може просто си вземе екип. Не му трябват пари, това просто подхода му към изборите беше подходящ, може би, за преди 4-8-12 години. Сега не може да се ориентира нито с Twitter, нито с Facebook, нито с YouTube. Да, честно казвам, аз съм разочарован. Въпреки това, вече започнаха да го отразяват много повече. Започнаха да го вкарват и в анкетите. Средно някъде около 8-9-10% взима, нали, nationwide в САЩ, което е доста добре. Ако успее да се добере до дебатите, до 15% за да се включва в дебатите, това ще е добро постижение. Според мен реалистичните цели към момента са 2-3 щата, ако успее да спечели, което е, нали, ще е много трудно, но ще отвори вратата за либертарианското движение като цяло в за следващите избори и като цяло, нали, движението просто ще събере инерция. Така. Сега, ако допуснем, че той все пак не успее да спечели, което е по-вероятното, остава въпроса кой от другите двама кандидати е по-добрия вариант. Сега, това, което аз искам да кажа, е, че реално няма голямо значение какви са личните убеждения и личностните характеристики на кандидатите. Ако хипотетично някой кандидат просто бъде спуснат без избори, това дали ще е Хилари Клинтън или ще е Доналд Тръмп, няма почти никакво значение, според мен. Системата е много заплетена и това е един кандидат какво иска да направи и какво казва, че ще направи и това и какво ще направи реално са много различни неща. Обаче има голямо значение кой ще спечели от гледна точка на това какво е говорил преди това и ако когато хората гласуват за някой, те реално валидират до известна степен тези възгледи. И сега, естествено, възникна въпроса, чии възгледи са по-добре да бъдат валидирани. Според мен на Хилари Клинтън възгледите са много слаби, но хубавото е, че има огромна апатия, която повечето хора гласуват за нея горе-долу на автопилот. Така че, почти, аз не мисля, че може да се нанесе някакъв демидж от това, че хората са избрали Хилари Клинтън да бъде кандидат, да бъде президент. Докато ако Доналд Тръмп бъде избран, това ще попречи на един естествен процес, който според мен може да се случи, а именно републиканската партия да тръгне в либертарианска посока, ако той бъде победен и то, с колкото повече бъде победен, толкова по-добре. Причината е, че ако се замислите на тези избори до сега,
почти нямаше някакво... В републиканските дебати, например, почти не се говореше за религия, което е доста нетипично. В, дори преди 4 години само имаше кандидати като Мишел Бакман, като Рик Санторум, като... или, как се казваш този от, от Тексас, Пери. Те са... Не, тогава се говореше страшно много за религия, докато в момента новите поколения, дори сред републиканците, на никой не му пука вече за, нали, за такива социални неща, като все повече и повече се отдалечават от религиозните ценности, религиозния морал, като, нали, гей бракове, марихуана, на, и подобни, нали, социални иши общо взето. Докато икономически, така или иначе партията си е про-фри маркет. Не като либертарианците, но до голяма степен са в тази посока. Така че според мен, ако популистката програма на Доналд Тръмп се провали в момента, това ще даде много добра възможност на републиканската партия да шифне в посока на либертарианството, докато ако Доналд Тръмп спечели, това ще надъха още повече левите, които в момента, нали, Бърни Сандърс, неговото движение според мен е опасно, най-вече заради това, че привлича много голяма част от младите. Аз всъщност мислих да кажа още много неща, но понеже виждам, че има демент за въпроси, мисля да оставя малко повече време за повечето един въпрос, така че стреляйте. Първи въпрос. Да, като чуш въпрос, да го вставяш за видео. Ето въпрос отзад. Не ми стана ясно, казвате идеите на Хилари, идеите на Тръмп. Кои са идеите на Хилари и кои са тези на Тръмп? И неочертаването им на тези идеи допусна грешката да се твърди, че Хилари защитава свободния пазар. Приозволя, че това е най-корумпирания политик. Така, значи, въпросът беше какви са идеите на Хилари и Тръмп. Аз нямам време да ги изреждам всичките. Новите. Както казах в началото, не ми пука толкова много какво искрено вярват. Те реално, дори това, което искрено вярват, реално... Хилари защитава много нелибертариански идеи. Кои са либертарианските? Няма такива почти. Чудесно. А Тръмп не защитава никакви либертариански идеи? Ми да, и Тръмп също. Не чак тикакви са. Трудно е да се каже. Например, Хилари Клинтън по отношение на гей браковете си вече си онборд. Чудесно, след като те са законни от известно време, това е чудесно, че тя е за. Да, така да. Аз не й давам кредит на нея, просто. И няма почти нищо либертарианско в нея. Ага, и тя е по-добра от Тръмп, който все пак има известни идеи. Тя е по-добра от Тръмп по отношение на това, че ако тя спечели. Значи след 4 години, например, ако тя е президент, тогава от републиканската партия съвсем спокойно може да излезе един силен либертариански кандидат, когато видят, че всъщност популистската платформа на Тръмп всъщност не е толкова успешна. И те няма на къде ход. Не могат да се върнат обратно към консерватизма. Младото поколение вече не се интересува от религии и така нататък. Така че, освен към либертарианството, наистина нямат много място за маневри. Докато ако Тръмп спечели, на следващите избори ще се появи някой като Сандърс, ако не е самия Сандърс. Много е вероятно да го победи, защото много хора са настръхнали срещу Тръмп. И изведнъж, нали, цялата държава тръгва в посока социализъм. Просто на мен, това ми е аргумента. Хилари е ужасяващ кандидат, като нещата, които казва. Няма абсолютно нищо либертарианско в нея и със сигурност стискането на палци за нея няма нищо общо с възгледите. Аргумента ми е стратегически, аргумента ми е мислене в дългосрочен план за това, кое ще е най-добре за либертарианското движение. Въпросът беше първият замчето. Кое ти кара да мисли, че републиканската партия ще тръгне посока либертарианство, към пък се провали? Защо просто не си кажат, бъркахме с този клон, трябва да се върнем към Рейган ерата, примерно? Да, кое ме кара да мисля, че републиканската партия ще тръгне в либертарианска посока, не в някаква по-консервативна, може би, или каква? Ами, защото просто не остава електорат за тези възгледи. На кой му показа това дали хората... Например, абортите, може би е някакъв фишък, който ще остане малко по-задълго, защото не са само религиозни аргументите там. Включително и сред либертарианците има някои pro-life аргументи.
Да. Има такива аргументи. Сега, естествено, това дали един човек е pro-life като лични възгледи, но същевременно не иска това да бъде, не иска държавата да го legislatва. Нали, това са две отделни неща. Но според мен републиканската партия наистина няма да и остане електорат, или ще се разпадне, или ще тръгне към либертарианска посока. Ако се разпадне, то тогава пак се връщаме на предишния въпрос, че Гари Джонсън сега, на него основната му цел е да спечели колкото може повече гласове. Ако успее да спечели 1, 2, 3 щата, това ще е някакъв много голям бонус, поне може би собствения си щат. Последната анкета, която гледах, беше около 14% там. Реално при трима кандидати е достатъчно да вземе 33% само. Според мен това е не е чак толкова нереалистична цел. Та, да, това ми е на мен аргумента. Да, може би е приложили един стратегически аргумент за това, че Гари Джонсън не трябва въобще да се гласува за него. Първо, той няма консистентна някаква философия. Той дори не разбира за какво става въпрос. Ако говориш с него, примерно по някаква тема либертарианска, той не е чел нищо, няма, дори не е достатъчно умен, за да го измисли сам. Според мен той не е един от нас. Да, т.е. Гари Джонсън всъщност не е много силен либертарианец. Това беше коментара. И аз съм склонен да се съглася. Аз лично му се дразня, например, на това, че иска да задължи хората да си предлагат продуктите и услугите на всеки, независимо от техните лични убеждения и така нататък. Има проблематични възгледи със силност, да. Само да довърша. И за това, както, нали, ти казваш за Тръмп, ако гласуват за него, може после да стане нещо лошо. Ако Гари Джонсън направи нещо, да речеме, което е невъзможно, тогава какво ще стане след това с либертарианството? Той ще даде някакво много такова кофти имидж на либертарианството, ако въобще някой го подкрепи. Ако спечели целите избори ли? Да, тоест, ако го подкрепят и... Ако, да, коментара беше, че ако Гари Джонсън все пак спечели, не съм сигурен обаче дали разбрах дали целите избори или частичен успех. Имаме Рон Пол, нали, който направи нещо голямо, нали, хората го харесват и има някаква сила зад него, и Гари Джонсън, който е точно обратното на това. Да. И затова той, ако той е следващия либертарианец, по-следващия може да е направо комунист. Коментара беше, че Рон Пол е много по-силен либертариански кандидат в сравнение с Гари Джонсън, и ако Гари Джонсън спечели, следващия кандидат от либертарианската партия може да бъде даже и комунист. Не съм съгласен. Гари Джонсън според мен все пак е като политики е сравнително добър. Има пропуски тук-таме, но за много от нещата си е on board. Аз по-на така мислям. Наистина, аз съм съгласен. Ако в момента имахме Рон Пол, нали, не преди 4 години, а в момента, това ще е много, много силен момент. И аз лично много съжалявам, че малко, нали, се забавиха тези процеси, които доведоха до целият този анти-естаблишмент, тези анти-естаблишмент нагласи в САЩ и така нататък. Малко по... Честно казано, да, Рон Пол можеше спокойно да е сериозен играч на тези избори. Нямаме повече време за въпроси. Да благодарим за Любен на Любен.